И така, това е последното видео от поредицата. Нещата вече тръгнаха след направата на известни промени. Така, значи премахнах оптроните и изобщо вече изходите на специализирания контролер MC3 пака са свързани към резистори. Оставил съм резисторите от стома и вече от другия край на тези резистори те са свързани вече към входовете на специализирания драйвер за IGBT транзисторите ER2130. Просто твърде много проблеми имаше с тези електрони и реших да ги премахна и им упростя си конструкцията и поевтинява също така. И трябваше да се направят различни промени в кода, които сега ще ги съобщя. Така, тук започвам от начало настройките за... Да, тук библиотеките с функциите, които се задържат за LCD-то, за управление на LCD-то. Тук една команда за определяне на брой на елементите в матрица или в символен низ. Тук декларираме едни променливи, които ще ги използваме по-нататък вече за самия... Ще ги използваме по-нататък за ротационния енкодер. И тук вече са дефинициите на променливите, които са всъщност думите, с които управляваме специализирания контролер MC3 пак. Това са думите или, както се виждат, това представляват матрици или не символни низове, просто блок от малко по-малки блокчета, такива байтове, или както му кажа, блокчета от байтове, които се дефинират, не знам, на английски думата е array или матрица. Матрица, като всеки един елемент от тези матрица представлява байтова стойност и тук ги декларираме, за да можем тези после матрици да бъдат изпращани чрез серийната комуникация към специализирания микроконтролер MC-то. И така, значи декларираме първоначално, да се ресетне специализирания микроконтролер, после се настройва следващия ред, следващия абзац. Мъртво време се настройва да е 1000 наносекунди. Тук вече има известна промяна. Тук има промяна. Вече поляритета на шимовете е за логическа единица е минус. Т.е. замасява ги. Не е както преди да дава плюс, сега дава минус. Дава маса, GND. Базовата частота тук е пак 50 Hz остава. Ускорението е 127 Hz за секунда. Първоначалната частота на асинхронния двигател, изобщо на захранването е 127, го задаваме максимума. Частотата на шима е 5,3 кГц. V Voltage Boost или първоначалното увеличаване на напрежението е 0%. Максималният индекс на модулация, това значи колкото по-високо, толкова по-добре са, така както го разбрах. Значи максималният индекс на модулация, от него зависи каква стойност може да приема коефициента на запълване в самия шим. До каква максимална стойност може да бъде коефициента на запълване. В момента той е настроен на 100% и според мен те е най-добре, тъй като най-добре се наблюдават после на осцилоскопа. Самите характеристики са много по-добре очертани и може да се забележи периода на синусоидата, отрицателния и положителния полупериод, и което според мен е много добре. Друго позволява да се отрицателния и положителния полупериод да се виждат много добре, защото иначе ако го настроим това тук да е някаква малка стойност, например както в едно предишно видео бях го настроил да е 10%, просто коефициента на запълване може да приема стойност до 0,1, поне аз така го разбирам, не знам дали е правилно, но така аз го разбирам. И накрая на самия осцилоскоп характеристиките, които се виждаха, изобщо трудно можеше да се различи къде, почти невъзможно да се различи къде се вижда някакси самата синусоида полупериода и къде е, ако
горе да кажа, просто не се забелязва. Не е толкова отчетливо, даже почти не отчетливо. В другия... да, тук в настройката на времето след възникване на проблем, колко време самия микроконтролер да бъде нечувствителен към каквито и да промени, каквито му задаваме. Там било то по серия на комуникация или нещо, просто е изключен за един период от време. Тук сме го задали да е 2,62 секунди. Сега тук следващия ред задаваме Radiation. Да, това тук сме го обсъждали в първото видео. То беше за при какво напрежение да предприеме микроконтролера забавящо движение, при какво напрежение на DC бъс шината да приеме мерки за намаляването на това напрежение, защото да забавя на двигателя. Значи тук се остава 4,5 волта. После включването на съпротивителното, на спирачното съпротивление е 4,8 волта. Минимална напрежителната защита е настроена за 0 волта, максимално напрежението е за 5 волта и тук вече е останалия код, който вече за инициализация на LCD-то, за инициализация на серийната комуникация, която е универсален асинхронен приемо-предавател, 9600 балта за секунда. Типа на комуникацията е 8N1, значи предава 8 бита информация, един старт, един стоп бит, без битове за чифност или така наречените parity бит. Тук вече на енкодера някои неща има допълнителни настройки на пиновете. И тук вече за обслужването на енкодера и както да предава серийна комуникация, като го движим. И за бутона този, който е трипозиционния. И така. Значи за установката, значи този код вече е въведен вътре в микроконтролера. Както казахме в началото, вече изобщо изходите на специализирания микроконтролер съм ги свързал директно вече към драйвера за IGBT-та. За повече просто много големи проблеми станаха. Тук, значи, двете сонди, масата е свързана, значи крокодилчетата или там сондите им, които са масовите им, сондите им за маса, крокодилчетата са свързани към този синята жичка, която се явява масата на монофазния изправител на този мост, който ми дадахте там, семитоп, който е. Нали, те са свързани към той, нали, самия изправител е свързан към масата му представлява анодите на диодите, анода, най-долу. Да, в смисъл масата на изправителя е свързана към е захапана от тези крокодилчета, които се явяват масата на тези двете сонди. Така, тъй като осцилоскопът е двуканален, няма 3 канала, мога да наблюдавам само две от напреженията. И затова едната сонда съм вързал, да кажем, към фаза U, другата е към фаза V. Той ще наблюдаваме само две фази. Третата, щом две се наблюдават, значи и третата би трябвало да е окей. И сега пускаме, както се вижда, още нищо няма на екрана. И включваме частотен инвертор. Сега интересното е, още когато не е задал никакви стойности, тук напреженията се дигнаха и не мога да разбера това откъде е и защо е така. Още не е настъпила, ето сега настъпи инициализация. И в смисъл, още не съм пуснал да самия инвертор чака, нали, сигнал за старт. Но първоначално не мога да разбера тези напрежения откъде се показват и защо е така. И чак вече като започва тук да натискам бутончета, вече когато определя посоката, тогава ще почне да се вижда шима. Но за момента тези напрежения първоначални, преди изобщо да съм пуснал нищо, изобщо не знам къде се появяват, не знам дали е нормално. Даже едното напрежение намаля нещо. Що така? Не знам. Така. Пускаме го в дясна посока или права посока. И ето, появяват се вече шима. Това е при 127 Hz. Както вижда, доста добре обособени полуприроди на синусоидите, въпреки че този сигнал това не е синусоида, но е шим, който се опитва да прави синусоида. Доста добре се наблюдават, чакай сега ще стопираме. Ето, например, виждат се фазовите отмествания между, нали, фаза там U и V. Чакайте
Сега малко да прилюка коя фаза е U. Виждаш. Тъй. Не. Значи това са двете фази, тези две фази, това са фаза V и фаза W. Значи фаза V се явява жълтата графика, а фаза W, нали, аналогично вече е синята графика. Синята графика е W. Да не се бърка. Да, синята графика е W, а жълтата графика е V. Да. И сега ще почнем да намаляваме. Това е 127 Hz. Ще започнем да намаляваме честотата. Намаляваме бавно. 118, 117, 116, 107, 100. Ето, вижда се как самата синусоида вече започва, че има да става по-широк в полупериода, тъй като намаляваме честотата и следователно